Аре, готово, записвам и правя така. Ще ви напляскам. Здравейте, аз съм Shadow Hex, мен е Готика 47 и добре дошли в следващия епизод на Brawl Stars. Преди да започнем, разбира се, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица с него, щупете тежко лайк бутона, защото така, освен че ще помогнете на мен и канала ми, ще имате късмет да ви се падне нещо яко от кутийка и разбира се, може да напишете долу в коментарите какво е то. И ако сте нова в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от ZoneBG и промокодът HEX за отстъпки в DesktopBG. А сега, виждате, че няма много кутийки, но пък за разлика от това имам много билетчета заедно с Готика и ще ходим да фармим на Robo Rumble. Така че накрая на епизода ще отворим кутийки. А вие до тогава да сте счупили лайк бутона, за да имам късмет и да ми се падне някой герой. А ако желаете да гледате клипа с Готика и мен в неговия канал, може да отидете горе в дясно или да цъкнете на името му в заглавието. Така, Готио, са, кой герой да взема за това нещо? За това нещо по принцип е хубав 8-бит, защото ни дава демидж. Хубава е и бам, защото ни пълни. 8-бита ми е само на Power 1. О, но... Аз имам Нита и Джеси 7 Power. Ама ти пък имаш такова, Star Power. Мхм. Да взема Нита. Ми, ако искаш, да. Окей, айде, ще взема Баба Меца. Да, надявам се да се паднем с някой, който знае какво прави. И сега гледаш някакъв Мортис. О, не, това е Бул. Защо? Маре. Той не е толкова зле, между другото, ако може да играе. Само че аз усещам, че имам тежък лак. Това не е добре. Ела тука, приятелче, Готио, защо заспа, Готио? Wave 2 идва, ти спиш. Добре, тука всичко е точно, аз се събудих. Нали си с най-добрия интернет, какъв лак? Ами не съм вързан към главния рутер в момента. Ей, връзвай, как може? Ай, какво снайпа? Бум. Този трябва да се крие само за таглите. Да, обаче прави супер много демидж. Мхм. На кой лейв беше боса? Не знам, проблема ми на мен е, че не съм се заредил въобще оръжието. Сентрето. Ами... То честно казано, и аз няма да мога да го заредя май. На половината ми е. Надяваме се Була да може да не износи. Леко колко съм крив. Малко ме съмнява, честно да ти кажа. Лейв 6-ти. Вие трябва да ги дърпате на страни, некъм малко. Да, това ми е ясно. Опа! Чай, че аз съм с ауто има. Снайпът ме от две страни. Не бе, не натам бе! Да ти се не види. Добре, готово, къде е боса? Боса няма да е проблем, май. Е, да, той е първия. Чакай, идвам. Но трябва възможно най-бързо да го очистим. Да, така е. Аре, баба меца! Абе, дърпни го насам, бе! Wave 8! Добре, браво, убихме го бързо към центъра. Търът, стой тука! Добре. Това търът, ако може да убие там още едно-две неща. Да, ще е хубаво. Да, убива нещо, но и него ще го прибиват много лесно. Ние с теб, доколко сме оцелявали най-много? 5.50? 5.30? Да, нещо такова. Той поне е танка. Да, добре, че ги спира. Той има 6800 хелт. Той е папал много. Да. Ох, аз ако имам стар пауър и ще бъде добре. О, мечката почва да бие разукобно. Или ако я пълниш, леле. Да. О, този удари! Не! Не! Ей, гад! Разкарай се, бе! Свали 3% с един удар. Чакай, че мене почти ме изпариха. Е, тия са много досадни. Да, бързи са. Аааа, снайпът ме! Чакай. Аз чуя къде най-оптималното. Пускам баба меца, защото ще умра. Умрях! Браво! Няма проблем, тя ще пази вместо тебе. Така, айде! Големият робот идва. Бързо към него, бързо! Да, мечка много бързо убиват. Да, слаба ми е мечката, слаба ми е. Моите герои всички са слаби. Давай, удри. Само веднъж ли го целих с това, бе? Аз правя по 364 с всяко изстрелче на това. Аз ще се опитам да потанкя малко. Добре, че ти е кулата, човек! Добре, че ти е кулата! Тай към центъра. Не, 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 не
не. Мефти е тук веднага, защото... Да, да, трябва, трябва. Това ще ме убие, това ще ме убие, това ще ме убие! Човек! Човек, тия бързите са най-гадни, защото не можеш да избягаш от тях, като не те бият. Да! Аз вчера знаеш и какво стана? Умрях от робота, който беше в солото, защото бях с 8-бит и 8-бит беше твърде бавен, но успях да избягам от робота, човек. Смете. Този трябва да го направят... Не, добре си е всъщност, ама за солото е малко гаден. Така. О, добре, че нашия супер яко танк има и щит, той е с стар пауър, разбираш? Да, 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 да. Не знам колко щит му дава, ама е... Добре сме за след 4 минути. Е, тия тука, тия тука. Да, вече почваме да имаме проблемчета малко. Еми, аз то няма кълна. Как. Гледай на коя минута станахме. Колко е световният рекорд за време? О, не знам, той имаше максимално време. Има хора, които са го гличвали, смисъл, гличваха се в стените. И така... Аха! Така правиха рекорди. Давай, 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 машинка! Чакай, нагледаме процентите отгоре, защото... Не, търете ми, добре, на 600 не става. Би, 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 би. Аз не съм спрял, само това ще кажа. Нашия е господ. Да, много добре се справя нашия. Златен снайперист! Готио! Бия това! О, не, долу! Имаш ли мечка? Не, все още. Дръпни, дръпни. Мечо, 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 мечо! Добре, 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 аз умрях, матърата ме в сирата и го дръпнах на страни, което... Мечката ми е супер слаба, човек, умира от един снайперист! Айде, и боа замина. Не, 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 не. Човек, 5 минути и 30, аз не знам на колко секунди са обаче. Леле! Като дойдат златните, човек! Оцеляхме, само трябва да го дръпнем на страни. Да, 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 да. Мале. Това ще е най-голям враг, идва, идва. Аз ще го дръпна тук надолу. Да не отива към това. Мечо, мечо. Нямаш и машинка. Мечо, давай. Имам, тя е вътре в това. Аха. Аз ги дърпам насам. О, не! Пускам нова! Нова бързо! Готио край! Това беше, това беше! Тука няма как! Така, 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 така! Аааа, търе, давай! Пет, пет, пет! 55! Охо! Става! Добре! Не знам дали това ни е рекорда, обаче колко ще се емся? Не знам. 600! Майко, ти имаш токен даблари! 1200! Добре си, ти си много добре! О май гад! Добре да взема аз някой друг вместо Нита. Защото Нита, то тя ме е най-силната, често казвам, ама... То се получава добре, просто мечката е много бързо умира на нея. Мхм, ти имаш по-добра мечка, нали? О, да, аз имам мечката да бие бързо. Ама дори тогава не бих я играл много, защото те сам за боса става и... Ме ме се та. Аз дали ще изгубя там 200 токена от... Това не ме е бено. Оф, ми айде ще рискуваме с покото. Да видиме кой ще се падне сега с нас. О, не! 20 тикета избрах и нашия е избрал тоя. Той е сериозен ли? Ай! 20 тикета, човек! Знам и аз нямам толкова. Как ще вземеш? Не! Не! Той това за нищо не става тука! Много малко демидж прави, супер бавно презарежда. И всичко е някакво мега тясно, защо? О, брат... Защо би си избрал този герой? Добре, освен ако не прави някакви булшит шмекери... Еми, по принцип да. Да ги заклещи ли, не знам. Ама, по принцип не трябва ли да ни пуска с хора, които са на нашите купи горе-долу? Е, той може да е на нашите купи, просто да е избрал тъп герой. А ни защо? Не избирайте този герой. Никога на тоя мод, съжалявам, не е хубав. Да. О, не. Аз карам колко димич прави. Май. Или аз правя по 800. Не знам. Ох. Ако оцелваше наше. Да, аз правя по 850. Да, това не е хубаво, значи аз правя по 1000 и нещо. Добре, нашия поне убива снайперите с един патрон. Това е хубаво, това е да, хубаво. Да, това е единственото хубаво. Да, обаче сега имаме проблем. И то е, че тук дойдоха две мелета. Давайте към боса.
Аз моя ут няма да го използвам. Не, тука ще разбие тоя. Не, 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 не. Аз моля хил на машинката. Да. За жалост не. Да, това ще е бърза игра, мае. О, не. Това как изгубихме горната стена вече. И отгоре идва снайпер. И отдолу идва снайпер. Да. Този уби горния, ама... Аз пускам търета. Вътре в това. Не ми харесва как се развиват нещата. Трябва да ги караме да обикалят около това, около... Да, да, тук ако оцелем 4 минути ще е много хубаво. Ето две бързи, няма проблеми. Ох, аз поне съм бърз с фокото. Трудно ме настигат. Така. Ох, ох, тежко ме, тежко ме. Тежки игри, поне да има токени. Аз съм ходилник. Опа, снайперче. Дам додж. А, додж друг път. Така, стигнахме до 2 и 3. Нашека да го оцелят веднъж и свършват. Приключва живота си, викаш. Аз не мога да убия снайперите. Добре, това става, ти можеш да го спамиш, според мене. Така. Трябва, като почнем да танким по-нататъка, като останем си, да се сменяме постоянно докато танким, на моя търет. О, някой ми коментира в TikTok и ми взе за известие. Не! И има снайпер горе, който не знам как доджвам толкова пъти вече. Вау, аз съм много добър. Има бос! Знам, аз не мога да убия един снайпер 3 часа, защото съм слаб. Абе, този защо седи въгъла? Този бъгнал ли е? Той е бъгнал! Той е бъгнал! Оставете го! Давайте ръко! Не, не, ще шути да го оцели. Не го цели! Не го цели, аз съм сигурен. Не го цели, моля ти се бъгнал, бе! Какво? Аз не видях, добре ще го видя в клипа ти. Това е заглавието, бъгнах на боса. А то така... Ме гледаш, отваря вратите. Леле, представи си сега да дойдат два боса едновременно. Това ще е забавно. Така. Мене ми се строя, че чертичката му отдолу мърда и се притеснявам. Да, и аз така. Добре, в крайна сметка може да оцелем, може да оцелем. Добре. Мене малко ме притеснява тази конка, като я гледам там, ама. Ооо, сега като излезе още една, тогава вече ще стане по-притеснително. Оле-ле-ле, помислих, че идва, това е било снайпер. О, добре. Добре. После искам да го видя в клипа ти. Ми не, и вие не забравяйте да харесате този клип и да се абонирате за нас двамата, защото така и вие може да бъгнете боса. О, не, честно не, казано, не, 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 хил, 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 хил. Честно казано, не изглеждаше бъгнат, просто седеше до стената, все едно я е прегърнал. Няма проблем е да седи там, да са... Нека да живеят дълги години. Айде, още един. Един. Моля ти се, бъгни си и ти! Чакай, къде е той? Той не се е спал на май! What? Не, тук е! Дойде! Къде? Не! Не, не го дърпайте към това! О, нашия го спря, браво на него. А, другия още там! А, човек! Това сега ще боли. Добре! Тук май... Златни степиристи на поинта. Тук май приключихме. Да, има нещо такова. Ара, ти се не види. Аз тук имам един златен снайпер отгоре, човек, не мога да го убия. Чакай, чакай, бийте, бийте, бийте. Хайде, чао, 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 чао. Не, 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 аз умра, аз умра, аз умра. Той аз? Е, сега ще хилна. Имам хил, имам хил. Стой, котио. Не! Въпреки, че го бъгнахме 5.15, това беше трагично. Става, става. Аз очаквах с 100 пайпер да сме много по-зле. Е, 400 на по-малко от мене път. Да, 560 става. Аз имам още 16. Дай да ги скътим по 15, ама ще взема Нита пак. Кой е? Бо. Имаме някакво арабско бо. Да. Hello, my friend. Арабски фараон. Hello, my friend. Чакай, какво е това? Какво прави той? Не знам, една от мистериите на живота, не знам. Тотем? Който ни пълни? Пълни ни? Ултимейтите. Ме ми пълни ултимейта. О, да! Това е... как се казваш точно? Гаджет! Гаджет, точно така. Аз нямам още гаджети, на моя епизод може да дойдете да гледате какви гаджети сме на бокса, нали, защото има към 60 кутии. Така че не забравяйте. Аз имам по принцип един, който е на... О, не, нашия е много тъп, сложи мините там, сега ще взриви стената, ако нещо мине. Еми... Той е нашия нещо ботно с това. Нали? То за това има какъв да бъде!
Гледай, сега ще взриви стените отгоре. Браво. А то не се активира? Да, той си ги спря. Ама... аз би ги пазил за боса, за да мога да го спъвам. Е, той сега след той лайф идва. Добре, аз имам баба Меца. Дай бързо по снайпера. Маше не спира да спаме мините. Къде? Дай, отиваме. Ох, оцелиха ни го веднъж. Бързо, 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 бързо. Хвърля му мечката. Са, не ми каза, че и той е бъгнал, а не. Така, хвърлям я. Само така. Че трябва да го дръпнем надолу. Да, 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 споко. Добре! Това беше много добро! Браво! Добре, чисти сме и се тръгваме, с Богом. Бързо, бързо към центъра. Що, градчето още сиди? Чакай, аз ще се заредя нов таред. Да. Това много добре зарежда. Маз това не значи ли, че винаги ще имам търед? Единствено, не знам по колко пъти може да ги пускат. Пиха го! Да. По колко пъти може да го пускат и нещо. Май веднъж, не съм сигурен. Добре. Браво. Той играе от емулатор, видя ли го? Не. Не може да се върти бързо. Аз мога да се въртя, въпреки че съм от емулатор. Да, ма, друго сега, така, уж 3 секунди. Не знам, от телефона... не мисля, че ще бъдам. Човек, пак му го щупиха. Да. О, не, две бързи. Танквам, танквам. Ай, това е големия. Като си вземеш апгрейда, където ти пълниш мечката. И тя пълни имам тебе, много време до тогава. Ти си два пъти повече да. Купи от мен. Това ще ти играят цяла вечер, всеки ден, всяка нощ. Еми... така... приятелче, здравей! О, много тъпо ми скликнах за търта, съжалявам. Чакай, чакай, че ми бъгна. Добре, добре. А, не е добре. Танквай, танквай, танквай! Дай, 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 наше. Мале... май това е в момента най-доброто комбо, което сме правили. Да, нашия в началото мислихме, че е бавен, ама не е. Еви, едно е такова. Въпреки, че е арабин, добре си е. Ох. Или там какъв да може да е някакъв pay to win тогава. Да, отил от арабските емирства, може си е платил там... Тате, може ли 5000 долара за жемове? Купува. Прай си акаунт. Купувай! Нали го знаеш това меме, дето е... менте, купувай! Не всъщност. Ох, не го знаеш! Аз съм назад с меметата. Особено кое е българско меме. Ми откъде да знам какво е. Тръгна, човек. Да, нека си тръгва. Да ходи по дяволите, ще заредя нова мечка. О, гледай как отскача това! Бум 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 бум. Като се насъберете така по трима. Да. За мен е много яко, ама. Само за тебе. И за мен е да, всъщност. Чай, то снайпер. Идва едно бързо, пускам меца. Трябва да танки малко. Бързо ми е на задника. Кво стана бе, изведнъж всичко момчета. Замина. Момчета. Готио. Не е хубаво. Боса кога идва? Боса идва. Това не е никак хубаво. Се похвалихме. Да. Чай, трябва да го разкарам, Нямам даже и търет. Трябваше да го пусна вътре в кодинка. Тука фелнахме. Да му се не види. Сам че аз съм много далеч от търът. Тук омазахме много лошо положението. И то наша как умря бе? Ей, китаец! Индиец ли си, къв си? Брат, защо умря? Толкос беше. Рип сме. 30, 34, 31, 27. Съживявам се, ще поема. Аз съм дръпнал две гадинки. Добре, поех. Ох, не мога повече да поемам! Помощ! Аз съм сам мъкна трима с мене. Разбирам ги. Ох, мале. Ще не съм отстрани. Добре, аз не можа да ги убия, поне взех трима да ги разкарвам. 5 и 24, пак е нещо. Вдигнах 54-ти левел. Е същото като спайпера. Сам рад. Да, първата игра беше най-добре. О, решава да имам 45 кути. Добре, аз имам 27, нека започнем с отварянето, хора, като не забравяйте, ако сте харесали клипа ми, носите късмет. А ако стоп, не взема... спри. А, какво?
искам да пробвам, аз имам такова, искам да си санитайзна я с ръцете за късмет, както ти направи в моя клип. Да видим дали ще поработи. Айде. Ето малко дезинфектант за ръце за късмет. Давай, отваряй. Вече сме готови. И както казах, ако сте харесали, или аз, или вие ще имате късмет. Ако аз нямам, съответно вие ще спечелите нещо, може да напишете долу в коментарите. Започваме с безплатен бокс от магазина. Разбира се, нищо от него. 27 кутии, какво ли да очаквам? Едва ли нещо хубаво. Аз правя магии против вируси. Айде, прави. 3 джема, да. На мен винаги джемове ми се падат, нали знаеш? Купувай токен да бъде тогава, за още повече кутии, за още повече джемове. Давай, шадове, трябва да се падне нещо. Ако не друго, ефект, поне... Не може... точки не за герой да ще да получа. Я да видим. Аз съм се размазал тежко. Оле-ле. Хайде. Ааа, на фокус съм. Сега вече ще дам повече. Аз нямам нито една голяма кутия между другото. 8 джема! Аз не знам колко най-много може да дам. Токен дабуари 200. То пак е нещо, да, още кутии. Да. Шадолек, още 10 кутии имам. Най-некъсметлийския ютубър в България на Brawl Stars. Ооо, плачи ми се. Поне да има лайкове. Да. Хора, така като гледам, май на вашите ви се пада герой, не на мен. Последни 5 кутии. Ох, съм забрал, че това. Сълзичка. Последни 2! Защо бе, Шадре? Последна! Аре, от последната герой, молеца, бе! И това е, патка. Няма герой за мен. Чай да видя кой мога да вдигна. То колко пауъра трябва да вдигна, за да имам стар пауър отключен? 9. Ехе, добре, значи Джесито ми е най-близо. Мисля, че трябва да си на 9 и след това може да ти се падне стар пауър. Ами хора, за жалост аз не успях да спечеля герой, ама продължаваме тежко да се борим, като разбира се следващият път ще сме нафармили също доста кутии. И да се надяваме, че скоро ще стигнем 7000, 8000, 9000, 10000 купи. Да разстигнем готика, защо не. Тъй ако клипът ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи и към канала на Готика ще има долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!